Здравейте, скъпи лъвове! Това са основните акценти от вашия хороскоп през септември. След 3 септември бъдете тактични при комуникацията с хората от близкото ви обкръжение. В противен случай рискувате да развалите взаимоотношенията си. След 11 септември е възможно на работното място да ви откажат нещо, което сте поискали. Не позволявайте това да ви разочарова и се опитайте да запазите баланс. Има вероятност да получите предложение за лесно изкарване на пари. Не го приемайте, колкото е примамливо да изглежда. След 21 септември периодът е подходящ за разширяване на социалните контакти, както и за формиране на нови партньорства.